проект, свързан с съхранението, развитието и богатството на българския фолклор, обедини жители на Варненска област. Основната идея на хората, свързани с проекта, е подобряване на достъпа на подрастващи младежи до обичаите и традициите на българския фолклор и начина, по който той може да се приложи в съвременния свят. По нетрадиционен начин, жителите на големия варненски квартал Владислав Варненчик станаха и свидетели на изписването на народна шевица, трансформирана в съвременен графит. Формата на графит малко е по-особена тук, тъй като тези шевици са симетрични форми, много строги и точни трябва да се получат. Използвахме шаблони. Много хора може би няма да ги приемат като типичния графит, но начина на изработване беше такъв. Пък и символиката на самата композиция, тя е централизирана от едно дърво на живота. Това също им беше много интересно, в което имаме една жар птица или една птица, която носител събужда, нали, хората, така най-отгоре на дървото. Отстраняваме една мома и един ерген. Това са мъжкото и женското начало. Впечатляващо е докосването до българския фолклор на всеки, който не е имал възможността да усети колко силна е българската традиция, колко устойчиви на времето са българският дух и култура. Това споделят хората, които в продължение на месеци са били свръзката между българските обичай и хората, които те първа се докосват до нашенските традиции. Това, което впечатли младите хора, е непознаването на детайли от нашия фолклор. Например, те не бяха запознати с символиката на шевиците, не бяха запознати с особеностите на костюмите и това много ги заинтригува. Това разпознаване в миналото, коя мома е свободна, коя е сгодена. Нали. Този проект с нашите партньори, които направихме, още три читалища, Свети Кирил и Методи, село Тополи, Народно читалище Зора, село Черниво и читалище Напредък Шумен. С тези партньори всъщност срещите бяха толкова ползотворни, че те ни навяха различни идеи и мисли. Повече от 250 души са се включили в различните събития на проекта, свързани с представяне на фолклорни области, запознаване с различни обреди и включването им в традиционни обичаи, като лазаруване, Гергьов ден, Еньов ден и не на последно място разучаване на българска народна музика.